Хора, продължаваме клиповете. Това е веднага... То клип реално го правим, реално веднага след предния клип, ама ще го кача с ден по-късно, за да ви е много тъпо. Нали, Ари казва здрасти, за да продължим традицията. Здравей, хора. Чухте се здравейте, тъй че аре продължаваме. Аре, Неле. За друг лот. Какво? Смисъл, за друг лот. Смисъл, те до сега са гледали шаут-аут. Бат, абсолютно нищо не ти разбирам. Мога да са... Какво? Да играем за друг евент. Аха, на друг евент. На кой е друг евент? Кой откажеш? Чай да ви се видя квестовете. Значи, аз ще съм... значи ще играем... така. Добре. Ще играем на Ще сложа... с фан. Кой да сложа? Не, давай. Продължавам с това. Не знам, беето също е добре. Сложа... Беето е добре. Ако можеш да я играеш. Окей. Ако можеш да го играеш е окей. Опа. Разбира се. Бея. Бея. Ти днеска беше на състезанието по музика, бе. Да, лачно са. Човек, това е живо. Верно. Значи, направо, мисля, че има две грешки, защото не казах, трябваше да подчертая композиторите класици и Веселин Стоянов, как говорях, не го подчертах. Въпреки, че те бяха много смисъл, една точка си уруше. А пък на една друга задача написах, че обой е кларинет. А пак той имаше още някои такива, тъй че да кажем 2 точки блок, примерно, не я знам. И казах, че Любомир Пипков е написал тракийски танци, пък то било Петко Стайнов. Да кажем, и това е 2 точки. И става реално минус 5 точки. Пък това пак е следващо за втори, където сега ще и прием следващо. Тъй, че отивам. От всякъде. Окей. Но са само 3, които са даже абсолютно древни грешки. Че даже ако са били по една точка, даже е още по-добре. Даже още по-добре. Чакай малко. След малко ще отидем там. Дай сега да ви обра само. Е така. Мале, че това мъста на... Окей, убиха динамит. Представи във ъгъла. Ужас. Пресла в ъгъла. Здрасти, сприте. То да не се помисля за добър, бе. Карала ужасен. Не. Карала е много добро момченце. И е много добро момченце. Аз даже ще мисля, че си минах квестовете. Пара ще го гръба. Значи аз мисля, че съм мъртъв. Да. Спокойно. Добре, да... Карала много добре ма предикна. Всичко е наред. О, мале. Аре бе, брат. Човек спраут е. Моля ти са. Тя верно се правдаха самишки. Гати съществата, брат. Моля ти са, брат.
Хелпи. Брат, Няма скилове. човек, това беше цялото лък. Сега той нещо, брат, Стабилно, бе. ще те Стабилно е, състояние стабилно, той нещо сега ще те запуши, брат. Да, запуши. Брат, Ще го набия. Ще го убия. Край, това е. Убира. От всякъде. Вараза го с живота се, разбираш. то сега защо си пусна хайперчарджер, ми кажа? Yes! Убих го, може би и аз умрях, но го убих. Но аз не умрях. Това беше въпроса в цялата работа. Така, 17 купи и 1000 бейби в банката. Найс. Окей, сега... Рировам теб, Окей, играем Дарио на нокаут. Аз стои млака. Аз пак ще сложа... Кое да сложа? Не знам, ако искаш си оставяш с Б, си оставай с Б. Еде. Знаеш ко? Окей. Нашко, окей. Чай си сменя профилната в... това в... Дискорда. Еми, после ще я сменям явно. Пак имат спраут, човек. Аз абсолютно нищо. Гръб. Доджор. Fuck. Skibidi toilet will be mine. Ohio Rizzler. I just wanna come in your mom. Да, правя го, човек. Къш! Беше много близко. Беше близо. Чакай малко. Бяха бодали, аз ке му ударих атака. Хитя пете. Пак тя пете могат сами да го убият без други атаки. Добре, аз вече сега имам ult. Убий ме. Не, брат, аз умирам. Гледай го. Идиот. Гледай го кафе. Няма да играя, Дарио. Убираш, да, знаеш, като ти значи. Айде, мистер Путинска майка. Окей, пак имам ult. Сега пак ще се нахвърля на някой. Ти за къв се помисля, мое? Това май се помисля случайно за добър. Бас, добрия сам рад. Уха, мале колко квестове имам, човек. Чу ли нещо от това? Не ле. Ще имаш много квестове. Не, окей. Нищо. Ти... Нищо. Така, имаме Сту. Имаме Арту, имаме Еди. Така. То Арту май са прави. Арту ти не му е цели, брат. Skibidi toilet will be mine. Ohio Rizzler. I just wanna go, yeah. Давай. Моля ти се, динамит. Моля ти се, брат. Мале, той ще умре. Не, няма да го приема това. Значи, той е пълен тапак. Нинджа YouTube. Не си нинджа, мое. Който и да си говорим, просто не си нинджа. Гледай пари джейто, човек.
Найс. Няма да ми скачаш, моя, само отваряй. Така, Едито се готви за втора атака. Едито беше изгаврен от Денис. Аре бе, Fortnite или бабаджи? Аре бе, Fortnite или бабаджи? Бабаджи, за къв се помисля? Бабаджи. Малица, моля. Не бе. Окей, браво бе. Що се мютнала, Неле? Що се мутняваш? Що се мютнала, бе? Неле, unmute се. Нелето трябва да се unmute. Защото Skibidi Toilet will be mine. Нелето продължава да е мютната. Това много афектира на геймплея й. То изгаврах ли го е? Изгаврах ли те мое? Не знаеш, че натам ще тръгна, нали? И ти не знаеш, айде бе! Всички ще се отварят, ама няма да се отварят, защото аз съм отворен на този, който е отворен, защото съм отворен. Който го е схванал, защото аз съм отворен. Аре бе, неле. Аре бе, неле. Защо даде екзит? Ко правиш, човек? Падахме. Еди казвам. Маняк! Аз сега малко ще повълча. Защо? Защото едно хапче в храна. Маняк. Не искам да играя, но трябва да се играе, защото трябва да се играе, заради да се играе. Трябва да се играе за sake the for гей. Мале, къв съм проплей, мале как умрях. Никой не може да умре като мене. Защото аз съм про. Значи то с Грей няма въобще, аз се занимавам с него. То не знам за какъв се помисли, но аз се помислих за някакъв помислен. Измислен. То трябва да е дед там. Браво бе! Не, умре. Браво. Много добре. Само сега същото трябва да направим. Сега абсолютно същото сега трябва да направим. То там се е пуснал гаджета. По незнайни причини. Моля се, Джин, дръпни ма. Моля ти се, Джин, дръпни ме. Това искам аз. Да ме дръпнеш. Ама исках и двамата да ме дръпнете. Много сте слаби всички, бе. Защо сте толкова слаби, бе? Защо е? Няма да игра, Дарио, бе. Няма, бе. Ще игра. Знаеш ко? Никой няма да игра. Знаеш ко? Даже сега ще се кача клипа в YouTube. Къде ми е YouTube? Не знам. Не ли ти до кога ще мълчиш, бе? Писна да се говоря сам, бе. Аре, бе. Чай да се пусна тук някакви ефекти. Чай тук да натисна. Мале, той как ме изплаша, брат, нямаше се медия. Пак ли гре, бе? Ай, стига, бе! Стига сте с гричета, бе. Той не ме оцели. Това би случайно се помисля за добро. Чакай сега малко. Какво беше това, брат? Прави ли, бе? Давай, Неле, пъш. Ти си тука ли, бе, моя? Чай, че не те знах, че си тука. Къде да? Ще вървиш? Ще сгориш? 1v1.
Мои, и двамата може да играем тази игра, нали се сещаш? Освен ако ти имаш гаджет. Аз също имам гаджет мой. И аз съм про. Много е трудно като останеш 1v1 с Грей. Аре бе, Неле, аре бе. Браво на тебе. Окей, оцели го. Браво. GG. Има капа сам. Само стъпи в капа. Само стъпи в капа. Той стъпа, ама. Я дай шоудаун. Я дай шоудаун. Я дай шоудаун. Го. Какво направихме? Неле, чуваш ли ма? Неле. Да. Благодаря, брат, като се обаждаш 1 на милион години. Не, вярно, обадих се преди малко, ти да ме чу. Значи, който и да се говорим, с Симеончо най-добре се получават клиповете. Маняк. Вече ви казах, като здравея, клиповете пак ще стават добре. Добре, да ще говоря. Ми говори бе, брат, сети са. Това изглежда много. Добре, рибира. Ами, така, има такъв скин. Искам го. 299 джама, плащат ли са? Не. GG тогава. Чак толкова. Има толкова сега. Много... Не. Как ма знаеш, че съм тук? Я ма осте номера. ГГ. Окей, втори. Как го видя? Аз го... Но ма ви как ставам негър, брат. Какво? Как така? Като загубя и спайк става негър, брат. Трябва да ми видиш анимацията. Ела тук. Заследи го ето как цели така стоя. Вие кактус, взимате ли дидис кактус за ваш съпруга съпруг? Да. Цуни гони. Другата кактус. Уверявам ви за съпруг кактус и съпруга кактуска. Благодаря и... Герзе! Мале, даже станах оженен даже. За цели 20 минути станах женен. То, прямо човек няма да го оставя на мира до края на живота, няма да го оставя. За кактус ли? Ти на мен ли бе? Аре бе. Мале, ако ма беше ме убил. Браво. Ако ма беше убил, щях да речи, което е много тежко. Дай да почваме ги. И тя... Право ще ги убива.
Тото им е ясно. Жест. Тъй. Ти за къв се помисля, бе? Видя ли той? Да, бе, той беше невидим. Всичките ми се правят на много добри, ама не са. Аз го взема. Аз го убих. Да, ти изгорял е. Да, бе, ставам негър. Ау. Ама слуша. Слушва се и обратното, като Майкъл Джексън, например. Чакай малко. Най-обичам, брат, като някой не ми затвори вратата. И аз така. Да, ама ти си имаш собствена Не стая. ги причинявай болка. Това не беше болка. Чакаме те веднага. Тя постоянно реве за щяло и нещяло. И чакаме те. Брат. Аз ще го убия сега, като се съживя. Няма да успееш. Не знаеш. То ми е ясно. Ето умря. Не е вярно. Маля, от всякъде поемам, брат. От всякъде поемам. Няма как. Искам да коментирам в магазините. Аз ще видя. Значи хора, Сложа. това беше за днескашния клип. Омръзна ме вече да снимам. Шаричквитвам. И Неляре казва чао. Неляре казва чао. Лайкните. Окей, айде, чао хора.